Добре. Айде. От училище ми звън за големия, че той днеска, нали, имат репетицията. Защото понеделник има тържество, там ще играят танци. Големия и той сега идва тук при мене, нали, че той сам е там, аз па тук и за това. Казвам се Мариела, на 26 години съм, имам 3 деца. Един учи в детската градина, другия на училище, инженер Вълков. Най-малкото е на 2 години и половина, казва се Албенка. Другото е на 7, по-големия е на 8. Казва се Кристиян. Другото, дето учи в детската градина, казва се Тони. Не, никъде не съм работила и за сега не работя никъде. Кърмих Албенка до 2 годинки. Пюре на 2 месеца и половина беше. Почнах да я храня с пюре, после почнах с опички. Така по-малко си ядеше. Тя много не е по храните, повечето по плодовете си яде. Банани, ябълки, такива неща. Повечето и грозда обича. И грозди си обича. Такива неща. Аз пазарувам, аз готвя вкъщи. Най-често готвя супи, бол, леща, това каквото едат децата, нали? Печено си печене, пръжено, такива неща. Повечето, да ти кажа, и не едеме много готвя вкъщи. 5-членно семейство сме с децата, съпруга ми е. Отделно си живееме, нали? Свекърва ми. Да, отделно сме си. Отделно всичко си правиме, готвя се, отделно чиста си, отделно такива неща, нали? Мъжа ми работи строителство, майстор. Аз си гледам децата, домакиня, като една майка. И той повечето си обича, да ти кажа, баници. Баница от кора, нали, с сирене повече си обича. Боб си обича и печено, и той пак си еде, но повечето по храните не по такива неща. Днес ще ядем месо и картофи. Ако имам пари, ще купа какво е важно, нали, за вкъщи, какво ми трябва да изготвя, нали, там да има. Да направя едно ядене, например, с бутчета с картофи, да ядат децата. Че той, като взимаш, например, нещо салам или нещо друго, то не мога да си позволиш с тия пари, нали, а по-добре да изготвиш, за да има да ядеме цялото семейство. Аз съм кърмила и 3 си деца. Големия до 11 месеца съм го кърмила, Тони до 2 години и половина съм го кърмила, Албенка до 2 годинки и нея съм я кърмила. И той, майка ми, нали, ми казва, че храната е хубава, да се кърми, нали, че тя предпазва, нали, бебето, нали, когато го кърми, ще го предпазва от всичко кърмата, че е здравословно кърмата, най-здравословно е за бебето. Нали, си знам. Тя ме научи, нали, тя ми каза, че е хубаво да се кърми бебето. Сутрин им правям филийка за закуска да ядат, нали, на обяд или някаква салата от марулки правя и печа нещо пак така на скарата. А па за вечеря една тарторка, супа пилешка решихме да ядем. Десерт кекс правим. Те повечето си обичат кекс да ядат децата, палачинки с шоколад. И за първи път й дадох пюренци, нали ти казват пюренци от банан. И тя само това ще яде, други пюрета не щеше, нали, да яде, само с банан. 2 месеца и половина беше, когато почна да й дам. Викам от малка, нали, за да свикне с и другите храни, да се храни. И това ядеше само пюре и плодово мляко с бисковитки. Каквото готвиме, нали, за тях или за нас, и ние си ядем всичко общо, нали. Например, ако изготвя, например, нещо, някаква мусака, например, ние си ядеме, не отбираме храните. То децата, каквото ядеме, ние те се ядат. Ама, нали, има капризни деца, това не ядат, онова не ядат, ама то ние си яде всичко. Готвя по-безсолно, за да сипват сол в яденето те. И мечтата ми е да сме добре, да сме живи, да сме здрави,
семейството ми, децата ми. Това ми е мечтата. Истина ти казвам. Друго неща, нищо. Важното да имаме здраве.